подчертаем, че ние не искаме по никакъв начин да бъдем над закона. Напротив, тук сме за да защитим равните права на всички граждани. Искаме закона да бъде еднакъв за абсолютно всички, да не се прилага така произволно спрямо определени хора и просто това да не се случва занапред, да бъдат тормозени хората на база техните политически пристрастия или на база тяхната професия. Хората трябва да живеят спокойно и да не стават жертва на абсолютно никакви репресии. Няма нужда да се връщаме в мутринските години, началото на 90-те. Смятам, че живеем в една цивилизована държава, 21 век е, и институциите не могат да обслужват частни, корпоративни и лични интереси на определени хора. Това е. Господин Куленски, каква информация имате вие за причината за задържането на господин Бейков? Трябвало да бъде разпитан по дело. Интересно, господин Гроздев, как точно в днешния ден, когато е сесията, се появява тази нужда от извършване на тези процесуално-следствени действия, подобни намерения и подобни опити да се саботира дейността на Общинския съвет наблюдаваме в последните месеци. Смятаме, че това нещо не е случайно. Призоваваме ръководителите на правоохранителните органи да си влязат в функциите, в правомощията, да извършат проверка какво се е случило, как е било разпоредено, защото това нещо хвърля петно и върху тях. Тези институции трябва да работят в интересите на българските граждани, на жителите на Пазарджик в частност, а не да бъдат използвани като бухалки. Знаем, че там работят и съвестни, и стойностни хора и очакваме те да си вършат работата така, че да не бъдат поставени в неловки ситуации, те да се обясняват за неща, които не са искали да извършат. Какви други фрапиращи случаи има за оказване на натиск върху общински съветници, за които днес, час и половина преди сесията, икономическа полиция е решила, че трябва да отиде и да изведе за разпит общинския съветник Васил Янков. Днес, в час и половина преди провеждането на сесията, това в комбинация с това, което се случи, задържането на господин Бейков, ни кара да си мислим, че моментът не е избран случайно. Напротив, това в комбинация с неявяването на останалите общински съветници, според нас именно причината, целта, която те са искали да постигнат, е непостигането на кворум, проваляне на сесията на Общинския съвет, така че да не могат да бъдат взети правилните и важните решения за Пазарджик, но ние сме тук. Господин Бейков ще излезе, след малко отиваме, връщаме се в Общинския съвет, ще проведем сесията и интереса на жителите на Пазарджик ще бъде защитен. Ще вземем решение така, че да има пари и за детски площадки, и за климатици в детските градини, в яслените групи, така че да можем да довършим ремонтите, да бъде избран кмет, временно изпълняващ длъжността на село Драгор, защото в момента над 2000 души не могат да бъдат административно обслужени след кончината на господин Цонев, да бъде избран управител на белодробната болница, ако трябва ще работим цяла нощ, но тези неща ще се случат, тези решения ще бъдат взети и ще бъде защитен интереса на жителите на Пазарджик. Може би в момента ни гледат и хора, които не желаят това да се случи, всячески се опитаха да саботират всичко. Моето послание към тях е, че ние сме по-силни, заедно сме, сплотени сме и няма да бъдем оплашени, няма да бъдем стреснати. Даже напротив, по този начин, с тези си действия, те постигнаха обратен ефект. Сплотиха ни като общност, като колектив, като хора. Ние вярваме, че посоката е правилна и по никакъв начин няма да се подадем. Напротив, ще доведем нещата до край. Браво.